Здравейте на всички, аз съм Георги и се занимавам с разработката на сайтове. Знаете, моя сайт, той е академия за обучение на хора как да се направят сайтове. Тук няма никаква уловка, защото го казвам по възможно най-лесния начин как да се направите сайтове и най-бюджетния. Ако влезете в клиповите ми и ги разгледате, ще забележите, че имам както и платени сайтове, как да направите сайт с по-голяма инвестиция или с някаква инвестиция, така и да направите сайт, които са напълно безплатни. Какво следва в следващите ми видеа, което това ще ви е интересно? Ще направя видеа, в които освен да изработвате сайтовете си, което е една от стъпките за вървежен бизнес и за да бъдете независими, да изкарвате някакви пари, е не само да имате сайт. Тук вече трябва и да знаете други неща, маркетинг, стратегии, кое ще върви, кое няма да върви, софтуери, които ще ви помогнат не в изработката на сайта, а в това да растете. Нали, подрастете, които да ви помогнат в развитието на вашия сайт, на вашия бизнес, защото не всичко е един сайт, защото съм виждал много случаи вече, които човек остава сайта си на произвола или той си мисли, ще създам сайта, но той ще се развие самичък. Това, забравете, няма как да стане. Живеем в 21 век, всеки вече има сайт и вие да искате да от нищо да изплувате, няма как да стане. Тук, ако да, може да изплувате с някаква малка инвестиция, някой да ви хване като рибка, но това е друг въпрос. Затова имам някакъв начертан, по-точно нямам начертан, обмислям някакъв план, затова извинете, затова какви клипове да пусна през тази година. Извинете, създавах се. Клипове да пусна за тази година ще бъдат обучителни, изработка на сайт основно, маркетинг стратегии, софтуери, които ще ви помогнат. И вече друго е според моя преценка и според ваша преценка какво точно искате да се учите. Как да свършите аналитици, Shopify, други платформи, които ще ви помогнат за развитието на сайта, хостинг, оптимизации и много други неща. Всичко това с времето ще бъде. Ще се постарая да качам по 2 клипчета в седмицата. Следващото клипче се очаква след няколко дена. Това ще бъде на основата на WordPress. Ще започнем от начало, защото WordPress за 3 години сигурно се е променил, Гутенберг и така нататък. Затова започваме след няколко дена. Очаквам да се абонирате за клипа, да коментирате какво точно искате да направя, какви клипове искате да направя и да се хващаме здраво за работа, защото 3 години аз не съм качал клипове и 3 години имам какво да ви уча, което е страхотното. Ще видите, по-точно ще ви обяснявам и за стратегии, които ще ви помогнат за вашия сайт. Някои от тях ще бъдат наистина много елементарни и безплатни, други ще бъдат платени. Подплатени нямам предвид вие да ми плащате на мене, подплатени имам предвид с инвестиция, било то в ChatGPT, било то в софтуер за реклами и страшно много други неща. Защо примерно ще започна и софтуери да показвам, да обучавам, защото софтуерите страшно много ще ви помогнат, ако знаете на кой да се спрете. Ще ви показваме различни сайтове, откъде да скупувате софтуерите, доживотни сделки, месечни отстъпки и така нататък. Абонирайте се, това ще ви хареса и всичко и съжалявам. Малко сценична треска, това няма да го трябва сигурност, просто защото е естествено. Така, всичко хубаво, нови срещи
и абонирайте се за канала.